от Сдружение Да караме заедно ролери. Добре дошъл при нас. Добре дошла. Много се... Да, не толкова и на мен да ми кажеш добре дошла, защото аз непрекъснато си питам на кой свят съм, нали? Тук ли съм, където трябва. Но признавам си, че единственият път, когато съм се качвала на ролери, наистина се чуих на кой свят съм. През цялото време се чуих къде да избера, напред ли да падне или назад. Но да речем, че и до там ще стигнем. Хайде сега за хората, които сериозно се занимават с карането на ролери и много готините събития, всъщност, които се случват за любителите на ролери. Здравейте пак на слушателите на Радио FM+. Казвам се Калин Стайков от Сдружение Да караме заедно ролери. Известно е с нашите среди като Facebook общността Да караме заедно ролери. Тя е много популярна, имаме над 3000 фена. И реално чрез тази Facebook общност ние успяхме да изградим през изминалите 4-5 години в България едно ново движение на ролер обществото, да го изкараме от така наречения underground, който е повече известно като агресив карането, тези, които скачат из разни пейки, пречат на бабите и на децата. Да, няма нужда да ни отръхват косите, нали, непрекъснато. И освен това си мислим, че това е само за хора от цирка. Точно така, но да го направим, да покажем, че то е достъпно не само за деца, но и за възрастни. Карането на ролери като цяло се води едно от най-добрите кардиологични упражнения, които може да правите. Супер, за сърцето е добре. Точно така, значи то е по-добре от бягането, тъй като не натоварва ставите толкова много. Не, че не се натоварват, натоварват се. Има си хаспак сега, нали? Все пак се качил на ролери. А от друга страна изпитате това чувство на свобода, когато карате, особено в парка или сред приятели. Знаете, че когато има нещо, някакво удоволствие, което може да споделите и с някой друг, това вече удоволствие е повече от удоволствие. И всъщност именно с такава цел създадахме групата и последствие Сдружението Да караме заедно ролери, което така доста се разви, обхвана цяла България, има групи в почти всички големи градове и се стигна до организирането на ролер фестовете в България. Супер! Първият ролер фест е точно в Бургас и реално тази година отбелязваме 4 години от стартирането на тази инициатива. Тя започна с една статия в онлайн ежедневник за това как в Морската градина новия кмет е направил много хубав асфалт. Така, защото това е много важно за ролерите. Точно така. Значи откриете ли хубав асфалт, това е мястото. Точно. Което е рядко. И тогава на новосформиралата се група просто бях предложил да се организираме за една-две коли и да отидем да видим за какво става въпрос, тъй като Бургас, морето, слънцето, лятото. Абсолютно, да. Те нас чакат да ти кажеш. Така. И така, как се каже на шега, сега сме организирали уж една-две коли, в общи линии отидехме 6 коли, около 30 човека, някои бяха дошли с автобуси, с влак. Но просто е така да нападнете асфалта, така ли? Точно така стана. Точно нападнахме новия асфалт в Морската градина и тогава на едно от нашите карания бяха присъствали членове на Общинския съвет на град Бургас, които бяха станали шашнати, откъде дойдоха тези ролеристи, как така изведнъж ще се появиха от нищото. Супер, да! И в последствие получих им покана лично от кмета, който в момента е кмет на град Бургас, да отидем и да открием новата част от Морската градина, която беше направена с асфалт и да започнем да направим първия ролер фест. Така започна всичко през далечната 2011 година. Супер! Аз ти предлагам след малко да продължим едно прекрасно начало наистина на нашия разговор. Останете и вие с нас, защото съм убедена, че ще научите нови неща. А едно от нещата, които аз най-много ценя в човешкия живот, е хората, които не забравят да се учат на нещо ново, не забравят да играят, не забравят да си спомнят свободата, която са имали като деца. Според мен да бъдеш на ролери дава точно такива усещания и как тогава да не бъдеш жив и млад. Стайков от Сдружение Да караме заедно ролери. И така, разказахме за началото на фестовете. Какво всъщност се случи съвсем сега наскоро в Бургас? Реално се осъществи поредния фест. Четвърти ли каза подред? Да, този ролер фест беше четвърти поред. На него взеха участие над 150 ролеристи от цяла България. Бяха представени градовете София, Пазарджик, Пловдив, Ямбол, Стара Загора, разбира се Бургас, домакините от Варна, Русе
и Плевен. Проведаха се стандартните състезания за деца, които бяха на къса дистанция 300 метра и на дълга дистанция 1 км. То какво е за бързина или някакви умения за някакви фигури? Да, значи когато се кара на късата дистанция е във вид на нещо като лабиринт, така да го нарека. Да. И децата трябва да се пускат на серии по 4 и трябва да минат за най-кратко време този лабиринт. И съответно винаги първи и втория продължават напред, а трети и четвърти отпада. И така, докато в крайна сметка се оформя една финална четвърка, която да състезава. Когато става въпрос за дълга дистанция, това в общи линии е една отсечка от морската градина в Бургас, която бива отцепена от нас големите и пазиме децата от плажуващите и гостите на град Бургас, които са в морската градина по време на провеждането на Ролен Феста, където децата могат да... Те всъщност минават и гледат гостите, нали? Точно така, но има някои, които не са малко така дисциплинирани. Не са налага. Да, има всякакви хора. Има случаи да има и чужденци, които даже не разберат за какво става въпрос. Но в общи линии сме нямали никакви сериозни инциденти. Това трасе се отцепва за около, да кажем, половин час и в общи линии децата там могат да покажат на какво са способни, като се тества най-вече скорост и физическа издържливост, тъй като... Кажи ми, как ги развиваш тези умения? В смисъл, то трябва всеки ден сигурно да караш, да тренираш, да се учиш. От кого се учите? От YouTube някакви клипчета ли? В смисъл, аз наистина си опитвам си го представя като начин на живот. Като цяло си права. В началото по-старите скейтери са се учили от форуми, от разни постове в интернет. През далечната 2006 година, когато аз започнах да се занимавам по-активно, нямаше в Варна, където съм аз, някой да ми покаже, например, как се кара назад. И се наложи да разгледам един форум, в който с графика беше обяснено как се бута с ляв и как се бута с десен крак, така че накрая да се получи карането назад. След един месец, в крайна сметка, успях да постигна това, което желаях, но сега вече нещата са коренно различни. В интернет пространството има хиляди клипове. Има клипове, които се показват степ бай степ как се правят нещата. Да. Освен това, с нашата скейт общност в момента да караме заедно ролери в цяла България, основно в големите градове, винаги може да намерите наш член или човек, който е доста напреднал и може да... Курсове за обучение, частни уроци. По принцип има. Аз, например, ако съм, аз предпочитам някой да ме учи. Това така сама да гледам и да тръгна, считай, че съм обрала асфалта най-горния му слой. Разликата между гледането и ученето и това някой да ти го покаже е огромна, както в всяко едно нещо. Както се казва... Ако гледам някой как свири на пиано, надали ще почне да свири на пиано. Да, или ако кучето гледа месара, няма да стане месар. Да. Така че се налага хубав човек наистина, ако има такава възможност някой да му ги покаже нещата и най-вече да му покаже тънкостите, тъй като аз винаги съм твърдял, че ако едно упражнение, едно спиране, един трик или някакъв начин на каране, един човек го прави, всеки един друг човек може да го направи. Разликата е в това, че този човек, който ги умее тези неща, е имал много свободно време, отделил го е за това нещо и се е научил. Той е видял и тънкостите, но когато отидеш при някой, който е по-напреднал, той може веднага да ти покаже тънкостта или да ти я каже точно в момента, в който вече трябва да я знаеш. Защото някои хора понякога просто не са дорасли до елемента, който искат да направят. Те го виждат, той им харесва, хваща им окото, запалва ги, но когато те почнат да карат, се усещат, че те всъщност просто даже не са и в началото на заучаването му. А преди това има много стъпки, които човек не ги знае. И затова напредналите ги показваме тези неща. Има частни уроци в нашата скейт общност, който попита да му казваме кои са нашите инструктори, които също за плащане провеждат такива. Освен това се правят и воркшопи, на които всеки може свободно да посети и да вземе участие. Добре, след малко ще ми разкажеш как всъщност приключиха нещата в Бургас, кой помага подобни събития, защото аз знам, че няма как да стане само с ентусиазъм. И ще продължим да си говорим за това, какво предстоите първо. Останете с Радио FM, през винаги най-добрата музика. За прекрасната инициатива в България да стават все повече ролерите
Я ми кажи сега, феста, който направихте в Бургас, все пак, как, получихте ли някаква финансова подкрепа от някой, защото толкова намерихте хубави асфалт, нали? Общината се зарадва на това събитие, но там нататък нещата искат някаква организация, все пак това са умения, това е време. Главен организатор на събитието беше Ролер от България, заедно с подкрепата на община Бургас, която при такива събития осигурява съответно музикален фон, охрана и медицинско лице и линейка. Много важно нещо. Феста се провежда по абсолютно всички европейски стандарти за провеждане на такива мероприятия. Знаеш, аз като гледах съобщението във Фейсбук и много се зарадвах, че пише абсолютно е задължително ползването на протектори. Да, протекцията не е много популярна в България, но трябва да ви кажа, че в други държави тя е абсолютно задължителна, като в Полша даже могат да го гледат в парка, ако не носите каска. Да, това е отговорност. Практикувате. В България все още няма, така да кажа, законова уредба за това, но ние като, как да кажа, съвестни ролеристи просто се опитваме да даваме пример на останалите, като носиме протекция. Много често... Независимо колко си добър. Абсолютно. Калин е ходил на 2 световни първенства, ако искате да знаете. В Швейцария, в Италия, нали така каза? Точно така, да. Миналата година в Швейцария. И ако протекция. Да, разбира се, особено в вида на каране на ролери, който практикувам в последните 4 години, е именно спускане, даунхил с над 60 км в час, там екипировката е доста тежка. Вие това знаете ли какво е над 60 км в час? Или само в колата сте го усещали? Има един, така да се каже, че надявам се няма да е проблем да го кажа на нашите слушатели, че се казва, че пред даунхила цветът на адреналина е кафяв. Но нека да се върнем към Ролер Феста. Също така организатори на това събитие и спонсори бяха магазин на Extreme, онлайн магазин за ролери rollery.net, REXE и Tandem. Имало и награди, предполагам, нали? Да, бяхме осигурили награди за децата, които бяха разделени в 3 възрастови групи и също така по пол, нали, момчета и момичета. Също така в първия ден организирахме и едно състезание за големи, над 16 години, което се казва крос-серия. При крос-серията протекцията е абсолютно задължителна и не подлежи на никакъв коментар, дали да се ползва или не, просто ако нямаш допускане. Да. Характерното за този вид каране е, че може състезателите да се бутат, разбира се, спортменски, и целта е да миниш през много препятствия. Специално в Ролер Феста в Бургас се преминава през една къса скейт рампа, след това се минава през павета около 150 метра, след това се скачат стълби 3 надолу, минава се зад пантиона, скачат се с 3 стълби нагоре, пак през павета и накрая финишираш. Скачаш надолу, ще скочим нагоре, как 3 стълби нагоре. Скачат нагоре. Разбира се, има алтернатива да ги минат отстрани, но най-бързият начин да финишираш реално практиката показва, че трябва да скочиш стълбите. Да. И в общи линии там участват наистина така наречените фрирайдери. Фрирайдер е човек, който може да кара навсякъде и по всяко време. Не трябва специални условия. Да, той е много опитен. Града му е, така да се каже, като задния двор и си го обикаля и няма нещо, което може да го спре да кара. С това нещо, с този забравил да си свали ролерите по принцип в живота. Повечето от тях, между другото, имат бая снимки, че спят с тях. Във втория ден организирахме неща, които досега някои сме ги правили, други не ги бяхме правили. Да. Едното от тях беше групово спускане по едно надолнище в морската градина на Бургас, известно като Дяволското. Това е наклон от 6 до 7%, нещо като булевард Цанков, но с дължина около 100 метра, може даже да е по-малко, където може да се развие една доволна скорост. Тази година рекорда беше 53. Оставим от мен. Ама какво пускате в скронджи? Не, смисъл нормално е човек, който така... Спускаме се с ролери, с засилка може би около 30-40 метра отгоре и после на самото надолнище се опитваме да достигнем максимална скорост. Интересното в този път беше, че имаше
така наречено влакче, 6 човека се бяхме хванали един за друг. Ама това ще да питам през цялото време. В смисъл, може ли да се хванете заедно? Можем да се хванем по принцип. Малко... Спускане на влакче се говори едно от най-опасните спускания. Практикували сме го няколко пъти. Даже веднъж в Борисовата имахме и леки инцидент. Просто изкочиха някакви хора на пътя ни и докато успеем влака да се, да се групира, кой да мине, двама завършиха на земята и имахме леки контузии. Но всичко завърши добре. В Бургас имаме фотограф, отцепка на самия район, т.е. пазим от плажуващите да не се качат или да слизат по този маршрут. И може би 7-8 човека от най-напредналите направихме няколко така спускания с камери, с GPS и така да се тракнем, нали, да почувстваме малко адреналина. Вие си правите атракции на хората, всъщност. Това си привлича и хора наоколо. Проведе се също така и скейт състезание в новоизградения скейт парк в квартал Лазур в град Бургас. Доста се писа по скейт общностите. Това е един от най-новия скейт парк в България. Много добре е направен. Състезанието беше събрало много участници от цяла България, някъде около, мисля, че бяха 40 спонсорирани скейтера. Браво! И ние отидахме да ги уважим и тях, разбира се, чрез като направихме Новоградско. И същата вечер проведахме нощно градско каране в Бургас, което в интерес на истината за така наречените 3 години история на градските карания в България беше най-голямото. Участваха над 40 човека. Всички бяха екипирани с светоотразителни жилетки, радиостанции, за да можем да си комуникираме. Знаеш, аз си го представям по мой си начин, разбира се, обаче им, че ще в някакъв готин такъв телевизионен сериал и действат се разве някъде в Майами. Или готини такива си роли. И много безкрайно. Интересно, истината това действие го бяхме видяли в Париж. През 2012, където 20 човека от България организирано отидахме на Световната купа, за да гледаме и да участваме в обиколката на Париж на ролери, която беше 32 км. И ние тогава не бяхме карали повече от 5 км в София. И когато отидахме в Париж и направо ни взеха здравето. Искаш ли за това след малко да ми разкажеш? Между другото, Калина не скончаем, толкова много неща може да разкажеш, според мен няма само днес да ни гостува. Но сега продължаваме с серите и заедно с Калин ви разказваме. Чакай сега, последно стигнахме до Париж. Всъщност това е било голямото вдъхновение да посветите част от живота си на това в България да се развива едно ролери общество. Защото ти преди малко ми говориш за много малки деца, а за Париж ми кажат някакви много възрастни хора. Точно така. Това е цял живот. Това, което видяхме през 2012 година, когато 20 члена на нашата група да караме заедно ролери, посетихме Световната купа за най-различни състезания, които се проведаха в Париж на площад Рокадеро. Бяхме просто останали без думи. Това е една страхотна гледка пред Париж. Паветата на Шан-Зелезе не са ги отказали. Разбирате ли си какъв адреналин става въпрос? Точно така, няма сега да отидем до Париж и ни павета да откажат. Че хубаво. Просто в Париж видяхме, че в общи линии няма значение от възрастта. На нощното градско каране, което беше доста голямо, около 32 км, ние до тогава не бяхме карали толкова много градско каране. Имахме 4-5 км само в София. Видяхме всъщност за какво става въпрос, за каква организация, като се започне от самите организатори, които бяха около 30-40 човека, шерифи. Организаторите само? Само организаторите, да. Полицаи на ролери имало да знаят. Да, имаше един екип. Френски полицаи на ролери. Френски полицаи на ролери, които, както преди малко ти споменах, караха доста добре, доста бързо. По-бързи от най-бързия. Да, тъй като, например, за да бъде спрямо движението на Шан-Зелезе, се наложи един полицай от средата на групата, която наброяваше около 2000 човека, да изпревари цялата група и да отиде да спре движението, за да можем да минем ние. Просто там ролерите са един от начините на предвиждане в града. В Париж вие предполагам, знаете, че в момента... При нас така. Представяш ли си? Защото това е много... Сега сме на територията на едно предаване, което се казва Еко и леко. И аз винаги съм казвала на хората, когато можете да не ползвате автомобила си, направете го. Добре, да, ама ролерите също са алтернатива. Те са алтернатива, но за къси разстояния. В София
И в някои градове, по-големи в страната, има изградени велоалеи, които са качествени и стават за каране. Но пак го казвам с така малко доза, нали, задръжка. Да, ама се съгласи, че когато има такова общество, каквото вие вече сте създали, то става все по-голямо и по-голямо. Това ще стане една критична маса, която ще промени правилата в този град. Разбира се, Не? значи всичко зависи от самите хора. Значи то зависи от нас, зависи от мен, от тебе, от Да. моите приятели, от хората отвънка, от нашите слушатели. От това зависи. То не зависи само от хората от, да кажем, общинска администрация или някой държавен служител. А как си поддържате формата? Ми каза, че има нощно каране в София, например. Какво означава това? Значи, след като видяхме голямото нощно каране в Париж, решихме да опитаме да го пресъздадем и тук в Защо България. нощно по-спокойно? Тогава сте свободни или какво е водещо? Ами, по принцип, тъй като Емоция. групата е голяма, когато се кара, не можем да караме и няма изградени велоалеи из целия град, се налага да караме по плътното платно и да станем, така да се каже, част от движението. Да. И за да може да сме част от движението в един забързан град като град София, се налага да караме нощем. Освен това, през вечерта хората който е бил на работа, вече е приключил, тъй като ние го организираме само в събота вечер и по изключение в неделя. Разглеждайте го нощното каране на ролери като ходене на бар, дискотека, ресторант и начин на забавление. Едно интересно забавление. Точно така, ние го Ама представим по този то начин. светено, да, ама все пак трябва ли вие нещо да светите? Да, значи всеки един... Светвате ли като кружки? Светваме като кружки... Силно казано, но всички сме оборудвани с светлоотразителни жилетки, светлоотразителни аксесуари, те са доста ефтини, има ги навсякъде. Всеки, който е шофьор, си има светлоотразителна жилетка и много пъти съм казал, не дръжте в колата, просто вземете с вас, тъй като в тъмното, когато си по-тъмно облечен, по принцип е желателно да си ярко облечен, жълти тениски, спортни или нещо, което така да се откроява от фона, тъй като вечер все пак не всички места, откъдето минаваме, са осветени. Освен това е хубаво да си носиш някакви светлинки, които не само, как да кажа, показват къде се намираш, но също така може да използваш да си осветиш и ти пътя заедно с тях. Наскоро се оборудва нашата група и със светещи колела, което беше страшна атракция, тъй като направихме едно спускане. Човек няма колелца, има. Да, нещо такова се получи. Човека не виждате обаче колелата. Хубаво, да. Решихме да вземем метрото и да отидем нормално с 4. А в метрото може ли да се качвате с ролери? Не, да ги свалят? не. Това нищо не прилича. Значи в метро са ни пускали по закон, там е забранено за ролери, но Ма някъде може по света, аз мисля, че съм виждала. Във френското метро е абсолютно без проблем, да. Там си горехме на всички етажи, но в немското метро е забранено също. Също така в някои магазини и така нататък. Принципно ролерите са забранени в метро станциите и в големите... Това нещо, защото там няма полицаи на ролери. Като откраднеш нещо, много бързо изчезваш. Но имаме едно градско, в което просто завалява проливен дъжд. Ни бяхме на Орлов мост и единственият начин да се върнем до изходната точка, където ни бяха, всеки, който дошъл с автомобил или имал среща и такава база, имаме това е метростанция НДК от към булевард Витоша, Витошка спота аптеката, както е известно. Се придвижихме чрез метрото, съответно по радиоредбата на предупредиха, че не трябва да се караме вътре и ние решихме да не караме, да вървим на ролери. И вървяхме на ролери, при което полицайите дойдоха, казаха, че разбират положението, тъй като вънка вали и ще ни разрешат да се придвижим чрез метрото. Така че по принцип става, но носете си обувки, тъй като са ни карали и да се събуваме. Почерати малко Знаеш ли, тъй като това е, 6 минути остават до 3 часа, нашата среща до 3, тъй като това е последното ни включване. Кажи ми най-важни неща, които смяташ, че така не е хубаво да пропускаме в днешния ни разговор. Ами значи на това, което аз винаги обичам да обръщам внимание, това е на протекцията. Пак казвам, в България протекторите много се неглижирано се отнасят хората. Подценяват се хора. В смисъл, смятат, че ако те видят с протектори, едва ли днес ти си някакъв, който се учи. Да, или не може да караш, което не е вярно. А то не е вярно, да. Освен това забелязвам една такава практика по парковете, че родителите дават децата си да карат без протекция и още те се научават по този начин.
а това е като култура, като начин на възпитание и затова аз винаги, когато съм на ролери и мина покрай група родители, които децата им карат без протекция, им казвам, че трябва да им вземат. Да, че трябва да им вземат. Че всичко е много добре, че детето трябва да спортува, това е много добре, но протекцията е задължително. Това е, после ще стане като навик на детето и по този начин ще се избегнат много контузии. Винаги съм казал, че един комплект протектори са по-евтини, отколкото гипса в пирогов. И това е факт. Да. До кога продължава вашия сезон за каране на ролери? Значи, нашия сезон започва в общи линии от края на март месец. Март месец вече, когато има сухи дни, по-топло, и се кара до ноември. Имали сме градски карания и на 31 декември, посрещнахме нова година, но те са били дневни. Мисля, че помня тая нова година, да посрещнахме много високи температури. Да. Знаеш ли, аз ти предлагам така, когато предстоят следващи събития, някакви готини неща, които правите, добре си дошъл тук в Еко и Леко, в ефира на Радио FM+, ще ти дам личния телефон. Не ми се обаждай посред нощта да караш, но караш, аз си ляга много рано. Не, шегувам се, разбира се, но с най-голяма радост ще споделяме заедно така с хората този тип култура, защото според мен е изключително важно да създаваме радост на сърцата си, на телата си, безопасно да го правим и да научаваме онези около нас, които съществуват, че това всъщност е нещо много готино. Защото заговорихме за градско каране, нали, това означава, че шофьорите също трябва да знаят какво се случва. Нали, правилата по някакъв начин трябва да включат вашето съществуване на тази земя, пътищата да се променят, а всичко това аз си представям като един по-добър свят. Показвам, какво съм тук. Не за друго. Карина, благодаря ти. Жив и здрав, отново си добре дошъл. Останете с Радио FM+, и винаги най-добрата музика. До края, че се слушаме Мадона и Волк.